Добър вечер. Новините на телевизия Шумен започват. Аз съм Диана Нинчева. В началото поглед към водещите теми в емисията ни от 22 октомври. Разгорещен дебат на заседанието на Икономическа комисия. Съветниците дискутираха болезнени теми за шуменци, ВИК и паркоместата в града. Шуменската професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия чества 75 години от създаването си. 240 от най-талантливите млади певци на България събра в Шумен първото издание на националния конкурс «Гласовете на детската мелодия». Повече от 2 часа продължи днес заседанието на Икономическа комисия към Общинския съвет в Шумен. Дебати отново предизвикаха болезнени теми за шуменци, ВИК и паркоместата в града. Икономическата комисия и днес не прие обособяването на паркинга зад регионалната библиотека като синя зона. Валентин Велев от АБВ за пореден път постави въпроса как ще бъде урегулиран паркинга и ще има ли преференции за живеещите, а също и защо няма предложена схема от администрацията. Така или иначе декември месец ще предложим промяна в наредбата, където ще предложим увеличаване на синята зона, ще предложим и други варианти за улесняване на живущите в обхвата на синята зона. Тогава на дневен ред ще дойде тази тема. Спорове предизвика и искането на групата на АБВ, свободните имоти и площи на бившето военно училище да бъдат предоставени на общината. Според доцент Радослав Узунов, бив шеф на училището, това е невъзможно, тъй като сградите са заети на 90%. Предстоящите общи събрания на Асоциацията по ВИК и на съдружниците на ВИК също предизвикаха силни емоции. Който е съгласен да го получим да гласува за, моля да гласува. А инвестиционната програма на ВИК планира 156 000 лева по-малко за областта, а Шумен ще бъде без близо 46 000 лева. И Икономическата комисия не задава нито един такъв въпрос и ви дружно гласувате това да бъде прието. Това е подигравка с Общинския съвет. Значи, току-що казахме, не знам дали сте чули, че да, няма на кого да ги зададем тези въпроси в момента. Аз говорих с господин Марков лично в четвъртък. Той ще утре тук. Ще бъде също и на сесия, така че ще имаме възможност да се зададем въпросите. Дебати имаше и около повторното искане на неправителствена организация в обществена полза на футболен клуб Волов 1929 да получи безвъзмездно право на строеж в района на Тежкия полк. Сдружението ще изгражда спортни обекти със средства от програма Фонд за градско развитие, която вече е отворена. Инвестицията ще е за близо 13 милиона лева. Експерти от Шуменската екоинспекция ограничиха достъпа до ревизионна шахта към комина на инсинератора на областната болница. Издадена е заповед за налагане на принудителна административна мярка и е извършено пломбиране. Причината е установено изгаряне на неопасни отпадъци без разрешително. Предвидената санкция е в размер от 1400 лева до 10 000 лева. Приятият от Народното събрание нов закон за физическото възпитание и спорта разширява възможностите за инвестиции и по-добро стопанисване на базите. Освен това ограничава възможността за източване на публични средства чрез така наречените клубове фантоми. Това каза за телевизия Шумен народният представител от партия ГЕРБ Димитър Александров, който е член на парламентарната комисия по въпросите на децата, младежта и спорта. Какво още обобщи депутата за по-важните текстове? Вижте в следващия репортаж. Приетият закон за физическото възпитание и спорта променя изцяло философията на досега действащия. Един от важните моменти е, че разширява възможностите за инвестиции в спортната инфраструктура, общинска или държавна собственост. 30 години се казва в закона, че могат да бъдат стопанисвани възмездно съоръженията. И това е един достатъчен хоризонт, в който един сериозен клуб би могъл да вземе една база, да я пренастрои, както той си реши и съответно да спортуват на нея хората, упражняващи отделния вид спорт. Юридически лица, регистрирани по търговския закон, каквито са футболните клубове, също ще могат да стопанисват спортните обекти, обясни Димитър Александров. Естествено, то ще има конкурс начало някакво, в което се определи кой ще бъде, но който е да може за 30 години достатъчно добре да си определи политиката, да си разпредели финансирането, което трябва да бъде извършено обаче по определен график, нали, след като се изключи договора, се казва в първите 3 години до еди колко процента от съответните годишни възнаграждения трябва да бъдат инвестирани в базата. Лицензията на федерациите става безсрочна, но при по-строг последващ контрол.
Клубовете пък са задължени да членуват само в една федерация, е разписано още в новия закон. Тези спортни клубове пък трябва, нали, съответно те да си имат, нали, хора с ценз, които да се занимават, трябва да има медицинско обезпечение, трябва да има застраховки на всички състезаващи се в тези спортни клубове. В закона има конкретни текстове, свързани с допинговия контрол. Урежда се също и статута на професионалните лиги, на студентските спортни клубове и на състезателите параолимпийци. Зачестяват случаите на бракониерство в Държавното горско стопанство във Велики Преслав. Оттам съобщават за втори арестуван нарушител в рамките само на няколко дни. В неделя санкциониран мъж от ловно-рибарското дружество в Иваново, който ловувал без разрешително. Според директора на стопанството, инженер Янко Йорданов, случаите на бракониерство се увеличават заради изобилието на дивеч в държавния ловен район. Той предупреди, че в района всекидневно се прави обход, а нарушителите ще бъдат наказвани. Шуменската професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия чества 75 години от създаването си. Училището ще празнува през цялата седмица с демонстрации, спортни състезания, шествия и концерт. Началото било поставено на 20 октомври 1943 година, когато школският звънец ударил за тържественото откриване на Държавно средно техническо училище. Първо по рода си в историята на Шумен. То е закрито през 1956 година и възстановено 17 години по-късно. Другото училище, което е, на което сме приемник, това е така нареченото училище за трудови резерви, което е имало, което е имало някакви курсови за 10 месеца, което прераства пък в това училище, което ние помним от близкото минало, СПТУ по сградостроителство. То също се е помещало на различни места, като първото място, където е било училище, е било в бившия затвор, който е бил в края на града. Днес в гимназията се обучават 420 ученици в 6 специалности. Днес част от тях демонстрираха уменията си в областта на интериорния дизайн. Талантливи възпитаници на училището претвориха върху хартия архитектурата на българското възраждане. Ако сравняваш архитектурата тогава и архитектурата днес, ти специално, какви са ти предпочитания? Бих живяла в такава къща. Работата с гранчарското колело, с което гимназията разполага едва от 2 седмици, привлече и най-много желаещи. Занаята си най-трудното нещо. Но ценен ли е? Не. Тук не е. Наистина не е. Инициативите, посветени на годишнината, ще продължат до края на седмицата. 80 декара Нова гора ще бъде залесена на мястото на опожарената миналата година край село Ловец. Изгорелите дънери вече са премахнати. През следващите дни ще започне подготовката на почвата, за да може през пролета участъкът да бъде залесен с фиданки дъб. Огънят, който унищожи голисната гора край село Ловец, е най-големият пожар за миналата година на територията на Североизточното държавно предприятие. Той беше предизвикван от подпалване на сухи треви. От предприятието призовават хората да подават сигнали на телефон 112, ако станат свидетели на пожар, и да не палят огън извън определените за това места. Продължаваме с още теми в емисията. Спектакълът «Нирвана» на Шуменския драматично-куклен театър донесе творческа награда на режисьора Максима Боева. Призът за млад театрален режисьор на името на Слави Шкаров се връчва за първи път. На театралния форум, организиран от Русенския драматично-куклен театър, Сава Огнянов, бяха номинирани 3 постановки, а журито определи за носител на приза талантливата режисьорка на Нирвана. Авторът на драматургичния текст Константин Илиев повери малко поставената на сцена пиеса «Коцолан» или «Вълча Богородица» на друг млад режисьор Валерий Пърликов. Премиерата на сценичната акция е утре от 19 часа в салона на Шуменския театър. С герой без ясна персонификация и бърза смяна на хронотопа, сценичната акция залага на нетрадиционния режисьорски подход, за да ангажира зрителя в самото действие. В този смисъл зрителят е някак си обгърнат и включен в самото действие, което позволява той да е абсолютно свободен. В този смисъл ние не продаваме билети с конкретни места. Още при самото влизане може да си избере къде да седне, може във хода на това, което правим, да излезе и да се върне отново. Това е абсолютно добре дошло. Тоест, това не е стандартният тип спектакъл, който на сцената просто ще изговори знаците и смислите си, а
е нещо, което ще се случи в нашето реално време, в това, в което ние сме заедно. Посредством необичаен вид театър, използващ принципите на киномонтажа, фигуровото пространство се срещат минало и настояще. Основана на мита за куция вълк, пречупен през призмата на един трагичен инцидент, пиесата разкрива историята на злото, което не е от вчера. Наистина, и ще видите, че тук става въпрос за доста жестоки неща на моменти, няколко убийства по различни причини. Политически, дори сексуално убийство и какво ли не. Сценичната акция не е подходяща за зрители под 15 години заради силния психологизъм, но изкушените да изживеят театъра като споделяне могат да гледат премиерата на Куцулан или Вълча Богородица утре вечер от 19 часа в салона на Шуменския драматично-куклен театър. 240 от най-талантливите певци на България събра в Шумен първото издание на националния конкурс «Гласовете на детската мелодия». Най-добрите 14 бяха наградени на тържествена церемония. Победител в индивидуалната категория при по-малките стана Палома Иванова от София. В категория за индивидуални изпълнители втора възрастова група първото място беше за Ивайла Терзиева от Пловдив. В категория групи отличието завоюваха вокална група Пристъл Трусе и вокална група Магия Джуниор. Специална индивидуална награда получи Ива Иванова от Пловдив. Тя бе поканена да участва в националният конкурс «Децата на България пеят, танцуват, рисуват», който ще се проведе през март до година в Шумен. Наградите бяха връчени от заместник кметът по здравеопазване към община Шумен, доктор Светлана Маркова. В състезанието участваха над 240 даровити деца. Гласът на детската мелодия се проведе под патронажа на кмета Любомир Христов и с финансовата подкрепа на община Шумен. Две първи и две втори награди завоюваха състезателите от Шуменския ММА клуб на първенството. На първото европейско първенство по смесени бойни изкуства за деца, кадети и юноши, което се проведе в зала Арена Шумен. Паралелно с европейската надпревара се проведе и балканското първенство. Виктор Иванов и Диляна Жекова пребориха своите съперници и завоюваха златните медали. С сребърни отличия завършиха Джан Станев и Христофор Димитров. Наградата за най-техничен състезател на шампионата получи шуменецът Виктор Иванов. Президентът на Българската федерация по ММА Станислав Нетков даде висока оценка на организацията и на двете първенства. Аз като председател съм доволен от нивото на нашите бойци. Смятам, че имаме какво да развиваме, но имаме така добра основа, върху която да стъпим. Радвам се, че освен успехите, освен медалите и големите емоции, приятните емоции, ще се приберат и здрави вкъщи. Доволен от представянето на шуменските бойци беше и председателят на клуб ММА и Шумен Калоян Колев. Смея да твърдя, че се представихме изключително силно. Бяхме с представители от 5 човека на това европейско първенство. И от 5 човека класирахме 4 на финалите, спечелихме сърцата на публиката, радвам се за което. С добра игра, публиката го оценява, тя е барометъра. Щом е приветства нашите състезатели дори и в загубата, това съм доволен. В отборните състезания на Европейското и Балканското първенство България взе и двете купи за първо място. Отличията на победителите бяха връчени от кмета на община Шумен Любомир Христов. Близо 300 деца, ученици, учители и родители от детска градина Пролет на Дъга в Шумен и Обединено училище Христо Ботев в село Ивански се включиха в спортен празник «Мама, татко и аз». Участниците в надпреварата, която се проведе в зала «Младост», премериха сили в различни спортни игри. Спортният празник се провежда за втора поредна година по проекта на община Шумен. Взаимодействието с общността – фактор за по-добро бъдеще и успешна интеграция – в рамките на българо-швейцарската програма за сътрудничество, а целта е да се даде възможност на децата и родителите да спортуват и да се забавляват заедно.
Останете с нас, за да научите какво време ни очаква през новата седмица. Дали се очаква понижение на температурите, отговорът от шуменските синоптици само след минути. Приятна и спокойна вечер и успешна седмица от екипът ни.